Здравейте! Аз съм Елена Яръмова и ще ви разкажа за формулата на успеха. Дефиницията на думата усилия – съчетанието на страст и постоянство към преследване на дълговременни цели. Когато гледаме Олимпийските игри, световни европейски първенства или дори постижения в сферата на филмовата индустрия, ние виждаме какво? Крайният резултат. Виждаме постижение и зад него талант. Това засилва идеята, че успехът се дължи на таланта. Обаче ключовото нещо е как ще дефинираме таланта, като нещо дадено наготово и което чакаме само да се прояви, или талантът е нещо, което е само възможност за изграждане на определени умения. Всъщност талантът означава времето, което е нужно да развием определени умения. Колкото повече талант имаме, толкова по-малко усилия полагаме, за да развием уменията си. И обратното. Колкото по-малко талант имаме, толкова повече усилия полагаме. Ако талантът е нужен, за да постигнем нещо, той изобщо не е достатъчен. Той е просто една възможност и за да се случи така, че този талант да доведе до успех, то този талант трябва да се превърне първо в умение. Пътят на превръщане на таланта в умение изисква едно много важно нещо и това е усилия. Запомнете тази формула. Талант плюс усилие е равно на умение. Определението на усилие е и количеството време, което аз посвещавам на превръщането на таланта в умение. Усилието съчетава три компонента – страст и постоянство за преследване на дълговременни цели. Значи, ако имаме 0% талант и много усилия, няма да постигнем успех. Ако имаме много голям талант и 0 усилия, пак няма да постигнем нищо. Трябва и талантът, и усилията да присъстват, за да имаме успех в дадена сфера. Може да имате много голямо желание да се научите да танцувате, но ако изобщо не сте ритмичен, никога няма да станете танцор. Тук е важно да обърнем внимание на това. Талантът не е нужно да се е проявил рано в живота. Той може да се открие и по-късно. Знаете ли кой е Денис Родман? Той понякога играе във филми, но заедно с това е феноменален баскетболист. В залата на славата на NBA той е посочен като най-добрият защитник в баскетбола на всички времена. Защо ви казвам това? Защото Денис Родман до 20-та си година никога не е играл баскетбол. Чак на 20 години открива баскетбола и тъй като има огромен талант, комбиниран с усилия за няколко години, той успява да стане номер 1. Тоест, когато откриете таланта си, усилията пак трябва да са големи и да тренирате всеки ден, но на него му е отнело няколко години. Докато на други, които нямат неговия талант, им е отнело тренировки от 6-7 годишни и пак нямат неговите постижения. Това означава, че човек трябва винаги да е отворен към себе си, да следи в какво има най-голям талант, в какво е добър и какво му се отдава и там да насочи своите усилия. А не както в съвременното образование, децата, ако не се справят добре с математиката, ходят на хиляди часове, частни уроци, вместо ако са добри в литературата, там да насочат усилията си. Талантът е възможност и той има сила само когато е превърнат в умение, което се постига чрез усилията. Обаче има още едно уравнение. Умението не ви гарантира успех. Само когато към вече създаденото умение вследствие на комбинацията между талант и усилия прибавим още един компонент. Първото ни уравнение беше талант плюс усилие е равно на умение. А второто, към вече усъвършенстваното умение да прибавим какво? Отново усилие. И втората ни формула, която вече води към успех е умение плюс усилие е равно на успех. Тоест, по пътя към успеха усилията се появяват два пъти. Ние за таланта не сме отговорни. Нашите предци са отговорни за това. Но усилията и намирането на нашия талант, защото всеки човек има талант в определена сфера, това вече е наша отговорност. Предполагам, вашите родители често са ви карали да учите и да полагате усилия, но когато знаете защо полагате усилия и уравненията, които ще ви доведат до успеха, вече имате причина да полагате усилията. Не е просто външен съвет. Ключовият момент в това да полагаме усилия лесно и с мотивация е до каква степен ни е важна дадената цел. А тя е важна кога? Когато целта не е наложена отвън, а ние сами сме я избрали на базата на нашите нужди и желания и интереси.
Това означава, че трябва да си задаваме въпроса какво ми харесва. Не какво искам да уча 4 години, а какво искам да работя цял живот и спрямо това да избера какво да уча, дори и да не ми харесва да уча точно това нещо. Ако искам да работя нещо, което не изисква висше образование и това е моята мечта, избирам да не кандидатствам в университет. Нищо лошо няма в това, но трябва да е съзнателен избор. Ако дадена професия изисква определени знания, също можем да си ги набавим и с курсове, и самообучение, но университетът е най-лесният начин. Питаме се също какво искам да постигна, какво искам да постигна след това, какъв талант имам и какво ми се отдава и как мога да го използвам, за да реализирам моята цел. Когато една цел е външно наложена, тя не е значима за нас, няма смисъл. Когато една цел не е значима, тогава аз не полагам усилия, за да я постигна. За да полагаме доброволно и лесно големи усилия, трябва да имаме значима цел, а целта е значима тогава, когато е избрана от мен. Значима цел означава, че тя трябва да е свързана с моите интереси и с моята идентичност. Когато това, което преследваме, е свързано с моите интереси, тогава аз започвам да полагам усилия. Тоест, страстта произхожда от и е пряко свързана с моите интереси. Без страст няма как да започне този процес. А страстта се появява, когато това, което преследвам, е свързано с моите интереси. Погълнат съм от това и не мога да си представя, че няма да го правя, това е толкова ценно за мен. А вие къде полагате най-много усилия? Вие ли избрахте целта, заради която полагате тези усилия? Намирате ли полагането на усилия за трудно? И оправдано трудно ли е, като ги съпоставите с всички блага, които ще получите от постигането на целта с тези усилия? Аз супер случайно започнах. Даже доста късно започнах на почти 17 години. Минах през доста спортове и едно голямо междучасие в училище. Един от учителите по физическо ме спря и ме пита: ти си много висок, тренираш ли нещо? В този период не се занимавах с никакъв спорт. И той ми каза: имам един познат в школата в Пловдив, когато започнах, искаш ли просто да пробваш нещо, да не си губиш времето само след училище, и така започнах. Супер на шега. Започнах да тренирам на 6 годишна възраст. Преди това съм опитвал да тренирам и плуване, но някакси плуването не го усетих, не ми беше приятно. Оставаха ме родителите ми на басейна и аз само си мислех кога ще се върна да ме вземат, докато когато ме оставиха в залата по джудо, тренировките минаха неусетно и нямах търпение за следващата. Темата подготвихме заедно с психолога доктор Елена Илиева за проекта "Младите хора. Бъдещето на България говорят" по програма Еразъм Плюс.